Здравейте, приятели! Бих искал да ви поздравя, че сте тук. Бих искал да поздравя всички, които са отдавна част от компанията и най-вече тези, които са отскоро в нашата компания и в нашия Global Vision Team. Да приветстваме и всички, които тепърва ще се присъединят. С добре дошли! Благодаря ви, че сте тук. Вярвам, че тази информация, която ще получите в следващите минути, ще ви бъде много полезна в вашата работа. Но първо нека да се представя. Казвам се Людмил Братоев, рехабилитатор по образование, по душа независим предприемач много отдавна. Част съм от компания IMNET и от Global Vision Team от 2023 година и днес имам честта да ви запозная с най-новите продукти от нашия каталог на компания IMNET, които бяха официално включени в българския каталог буквално преди броени дни. Това са продукти, в случая аз имам честта да ви представя напитките, които са от новите продукти, но като цяло новия ни каталог се обогати с доста продукти, които са дълго чакани, дълго обмислени и сме изключително радостни, че вече са тук. И първата част от нашите напитки, които ще ви представя тази вечер, са нашето кафе с габарейши, което има две разновидности. Класическо инстантно кафе с габарейши, за което е насочено към любителите на чисто кафе без захар, и кафе лате с габарейши за любителите на хората на кафе, които обичат кафе с мляко и захар. Първо обаче бих искал да ви разкажа всъщност историята за кафето, защото предполагам много малко хора са се замисляли как всъщност и откъде тръгва кафето. И легендата ни връща в Етиопия около 19 век. Там се разказва за един козар на Еме Калди, който е забелязал, че козите му, когато пасат червените плодове на едно специфично растение, някак си стават необичайно енергични. Естествено, това му е направило впечатление и той събира от тия плодове, занася ги в близкия манастир, дава ги на монасите, които в първоначалния момент не са му обърнали много внимание и са ги хвърлили в огъня. Всъщност от огъня обаче самите зърна се изпичат и се разнася една много специфична миризма, която ние днес познаваме на кафето. Тогава те се замислили и са решили да направят отвара от тези семена. И всъщност това са първите данни за възникването на кафето като напитка. По-късно кафето достига вече в арабския свят, където се превръща в ритуал и в култура. През 15 век вече историята дава данни за първите кафенета в Мека и в Истанбул, в Османската империя, където кафето не е само напитка, то се приготвя в кафенета, които стават места за разговори, за идеи, за философия, за срещи на хората. В Европа навлиза малко по-късно, през 17 век, но пък за сметка на това бързо става гориво на редица мислители, търговци и творци, които употребяват тая напитка и благодарение на нея са се родили доста гениални произведения, творчество и така нататък. И нека накратко да си разкажем какви са ползите всъщност от кафето. Както казах преди малко, то не е просто навик, то е функционална напитка, която повишава енергията и концентрацията, подкрепя мозъчната функция. При умерена консумация на кафе има доказани ползи за сърцето. Влияе върху метаболизма и физическата издръжливост. Всичко това се дължи на една от основните съставки на кафето, а това именно е кофеина. Има силно изразена антиоксидантна защита и действие върху организма, но сме длъжни да кажем, че ползите идват с умереност. Статистически се смята, че 2 до 4 кафета на ден са златната среда за повечето хора. Естествено, ние тук няма как да кажем точна статистика, тъй като всичко това зависи от силата на кафето, качеството на кафето, съдържанието на кофеин и най-вече от личните потребности
на всеки един човек и на всеки един организъм. И така, нашата компания обаче не се задоволява само с а, кафето като цяло и една от многото компании, които успяват да съчетаят успешно кафето с една гъба, именно това е гъбата рейши, която тук е време да кажа, всъщност ние имаме много по-подробна презентация за гъбите рейши, но сега няма да задълбавам толкова в научните изследвания за самата гъба, но първо имам честа да кажа, че нашата компания сама произвежда гъбите си рейши, първо. Но като цяло за гъбата, това е една от малкото гъби в света, която практически няма приложение в кулинарията. За сметка на това обаче, през последните години е подложена на редица клинични тестове поради богатия си състав и ползи, които носи за човешкото здраве. А тя съдържа много полизахариди, тритерпени, протеини, интерферони, органичен германий, богата гама от витамини и минерали, които всъщност правят нашето кафе много по-функционално, отколкото ако пиеме само обикновено кафе или някакви негови заместители. Ползите от гъбата рейши, те са известни. Както казах, тя се проучва от доста години вече, но като цяло повишава реактивността на организма. Тоест всичките тези съставки, които изброихме преди малко, те имат склонността да повишават имунната система, да подобряват работата на имунната система и защитните сили на организма. Има силно изразени антиоксидантни свойства, които съчетани с кофеина, който също е един от най-силните антиоксиданти, правят нашата напитка много по-функционална. Подобряват съставките на гъбата, работата на сърцето и понижават кръвното налягане. Намаляват умората и дават енергия, имат благоприятно въздействие върху дихателната система. Освен това има способността да стимулират чернодробната регенерация при начални увреждания на черния дроб. При продължителен прием понижават кръвната захар и нормализират работата на щитовидната жлеза. Последните проучвания, които се провеждат и дават все повече надежди напоследък, това е и противораковото действие на гъбите рейши, което аз силно вярвам, че в най-скоро време ще стане факт и медицината ще извлече максимум от ползите, които дава тази гъба, за да бъде полезна на много хора за редица заболявания. И така, нашата компания е разработила единия си продукт. Това е класическото кафе с гъба рейши, което е класическо инстантно кафе с натурален вкус и аромат. Всяка една кутия съдържа 30 дози. То не съдържа захар, така че го прави подходящо за всички хора, които обичат да пият кафето си силно и горчиво. Естествено, винаги може да си добавяте захар или мляко към класическото кафе, няма абсолютно никакъв проблем. То е с наситен и дълготраен аромат, обогатено с 2,5% екстракт от гъба рейши, с богато съдържание на витамини и минерали, освен от самото кафе, по-скоро от самите рейши, които са вложени в него. И то самото кафе дава сила и енергия и е доста по-добро по качество и функционалност от класическите кафета, които сме свикнали да пием. Следващия ни продукт е създаден за хората любители на кафе лате, което има добавено мляко, кокосово масло и захар. Опаковката също съдържа 30 дози. Както казах, обогатено е с кокосово масло, има класически лате вкус, съдържа 3% екстракт от гъба рейши и е с богато съдържание на витамини и минерали и също дава сила и енергия.
И сега може би много хора от вас ще се запитат защо да предпочетем кафето с гъба рейши. Ще се опитам набързо да ви обясня какви са ползите и предимствата на точно този вид кафета. Първо, поради съдържанието на гъба рейши, подпомага имунната система. Нейните активни съставки, както казах преди малко, подпомагат имунната защита на организма и общо взето с този вид кафе вие, освен насладата и удоволствието, което изпитвате от употребата на кафе, едновременно с това си добавяте достатъчно витамини, минерали и полезни вещества, които изброихме преди малко. Много хора са ме питали, добре, какъв е вкуса на това кафе? Спокойно. Вкуса му е на кафе. Не се усеща никакъв аромат, мирис на гъби или така нататък, или нещо по-специфично. Освен това, то намалява стреса и подобрява баланс. Когато са комбинирани с кафе, гъбите рейши омекотяват някои от стимулиращите ефекти на кофеина, в резултат на което не се наблюдава тази нервност и напрежение или спад на енергията след употреба на кафе. Какво ще рече това? Предполагам, доста хора от вас са прекалявали с кафетата. Едно кафе е добре, но второто кафе обаче, аз също съм изпадал в такава ситуация, защото аз обичам силно кафе. Изпивам първото кафе с кеф, но на второто някак си почва да ми става по-напрегнато, да ми става по-нервно. Това е от действието на кофеина. Държа да отбележа, че в нашето кафе, първо, кофеина е с намалено съдържание, той не е с намалено съдържание, ами самата гъба балансира действието на кофеина и не се стига до там. И следващия момент, в който вие сте се чувствали нервни и напрегнати, защото сте изпили 2 кафета набързо, бързайки за работа да се събудите и така нататък, следващия момент изпадаме в една ситуация, която пък точно обратното. Тази сила, енергия, напрежение минава в един спад на енергията и някак си ценно нямаме сила. Това при нашето кафе не се получава. Както казах, кофеина има силно антиоксидантно действие, гъбата рейши също. Това означава, че ние сме комбинирали два продукта, които имат мощно антиоксидантно действие. Тук аз лично бих дал един съвет. Сега не знам колко от вас са ходили в Турция и в арабския свят, но там задължително, когато ви сервират кафе, ви сервират и чаша вода. И това не е случайно. Първо, кофеина и кафето като цяло е диуретик. Гъбата рейши също има такива свойства. И тези хора точно за това дават тази чаша вода с кафето, тъй като кафето е диуретик, рано или късно след изпиването на едно или две кафета вие ще отидете до тоалетната по малка нужда. Точно за това е тази чаша вода. И аз ви съветвам, когато пиете кафе, препоръчвам да пиете нашето, но дори обикновено кафе да пиете. Винаги с кафето изпивайте една чаша вода, за да може да поддържате водния баланс на тялото. Освен това, кафето дава енергия и фокус. Комбинираният ефект на кофеина с гъба рейши дава по-устойчива енергия. Както казахме преди малко, без силни пикове, т.е. като изпиете едно кафе да ви дойде силата, както се казва, и в един момент рязко да нямате сила, ставате нервни, ставате непродуктивни. Точно за това нашето кафе, при употребата на това наше кафе, това не се случва. Съветвам ви да го опитате, за да може да извлечете абсолютно всички ползи, които носи то. Следващия продукт, както казвам аз, до сега говорих за сутрешните напитки, които да ни разсънят. Сега ще стане въпрос за една, може би, най-дълго чаканата напитка, най-дълго чакания продукт в България. Това е продукт комбинация от хитозан плюс ресвератрол, който съчетава две много добре проучени природни вещества с допълващо се действие върху метаболизма и сърдечно-съдовата система, с
много силно изразено положително действие върху клетъчната защита. Няма да скрия факта, че това е един от моите любими продукти и аз лично много се радвам, че точно на мен се падна чета да ви запозная с малко по-подробно с него. А именно, пак ще се повторя, това е нашия продукт хитозан с ресвератрол. Но всъщност трябва да си кажем малко повече и да си разкажем какво всъщност представлява хитозанът. Хитозанът е натурален полизахарид. Много сложно звучи, знам. Най-общо казано, несмилаем въглехидрат, който се извлича най-често от черупките на раци и на различни морски обитатели, като раци, миди и скариди. Сега, той се съдържа и в обвивките на фастъци на някои ядки, но там количеството му е много малко като количество и те не са основен източник на хитозана, тъй като е нерентабилно да се добива от растителни източници. В повечето добавки, които съдържат хитозан, той се използва заради своя положително зареден молекулен профил, който му позволява той да взаимодейства с мазнини и други молекули в храносмилателния тракт. И точно в това се крие неговото положително действие, за което ще ви разкажа малко по-късно. Веднъж попаднал в стомаха и в червата, хитозана си има своя механизъм на действие и на следващия слайд ще се постарая да ви разкажа как по същество действа хитозана. Първо, той блокира усвояването на мазнините. Държа да отбележа, че това нещо се случва по абсолютно механичен път, тъй като, както казахме, неговата молекула е положително заредена, той успява да блокира абсорбцията или усвояването на мазнините, защото той е способен да свързва мазнините и холестерола в стомашно-чревния тракт. След като ние сме си приели прахчето, той достига до стомаха и червата, формира комплекс с мазнините. Една молекула хитозан е способна да улови до 4-5 молекули от мазнините, които ние сме приели с храната. Тъй като казахме, че той е несмилаем въглехидрат, мазнините, които са закрепени за него, също не се смилат, т.е. те не се освояват и се извеждат от тялото с изпражненията. Ето заради това ние го използваме в ситуациите, при които искаме да контролираме телесното тегло и липидния си профил. Той, хитозана, може да влияе на холестерола и на други липиди. Има редица медицински анализи, които сочат, че хитозана намалява LDL или лошия холестерол, намалява триглицеридите в кръвта, намалява общия холестерол, докато ефектът му върху HDL или добрия холестерол са незначителни, да кажа, че ги няма. Хитозанът влияе върху телесното тегло и сърдечно-съдовите маркери. В контролирани проучвания той показва леко намаление на телесното тегло, body mass индекса и на телесните мазнини. Точно защото след като той блокира усвояването на мазнините, те не се натрупват в човешкото тяло. Установяват се и леки, но статистически подобрения в телесното тегло, липидите и кръвното налягане. И двете проучвания са проведени при по-високи дози и за период по 12 седмици, което е доста обнадеждаващо. Има потенциални приложения самият хитозан и външно. Напоследък се използва в редица лепенки и кремове и мазила, които доказано подпомагат зарастването на рани и намаляват бактериалните инфекции. Ние включително имаме един такъв продукт, който съдържа хитозан. Но
Има и някои противопоказания, които сме длъжни да ги упоменеме, макар и незначителни. В началото на приема може да предизвика газове или по-често ходенето до тоалетната при по-малка или по-голяма нужда. Той може да предизвика алергична реакция, тъй като все пак хора, които са алергични към морски дарове, а той е извлечен от морски дарове, не би следвало да го консумират, тъй като не знаем дали няма да направят някаква алергична реакция. Не се препоръчва употребата му при бременност, тъй като няма редица проучвания, няма информация и не са провеждани такива проучвания как точно той влияе на бременните и най-вече на плода. Затова ние съветваме да не се употребява от бременни жени. И едно нещо, което аз доста проучвах, получава се при много високи дози на консумация, каквито нашия продукт не е в такива високи дози. Той може да влияе, да се свързва с някои медикаменти и то е логично, най-вече да се свързва с някои масно разтворими витамини. Т.е. да намали усвояването на витамин А, Д, Е и К, които са масно разтворими, а той след като улавя масните молекули, съответно с тях улавя и съответните витамини. Но пак казвам, това е при много високи дози и при много продължителна употреба, каквато всъщност ние такива високи дози не препоръчваме и толкова дълга употреба също не препоръчваме, но за това ще стане въпрос малко по-късно. Другата съставка, която е включена в нашата добавка, това е ресвератрола. Тая картинка аз много си я харесвам. Само мезето липсва, дето казвам аз. Но какво представлява, това в кръга на шегата, но какво представлява ресвератрола? Той е растителен полифенол. Извинете, среща се най-вече в ципата на червеното грозде, боровинките и някои други растения, съответно и в червеното вино. Тая чаша не е случайно там сложена. Неговата биологична активност се дължи на мощните му антиоксидантни и противовъзпалителни свойства. За съжаление, за постигане на клинични дози или дози, които вършат някаква работа в човешкото тяло, ние няма как да ги добавим от тези източници с нормалната им употреба. Само да добавя, след малко ще стане на въпроси за абсолютния точния състав, но червеното вино съдържа ресвератрол, но едно прахче от нашите, съдържанието на ресвератрол в едно прахче се равнява на 25 чаши вино. Ако има някой, който успее да си го набави от вино, успех. Без да приключи това с цироза. Разбирате за какво искам да ви кажа в рамките на шегата. Естествено, но наистина смисъл няма такива източници, които да задоволят нуждата от ресвератрол и по-точно да набавят, да доставят необходимия резултат, набавени чрез консумацията на грозде, боровинки или червено вино. Всъщност как действа ресвератрол обаче? Ресвератролът е един от най-мощните антиоксиданти, които са проучвани и изследвани някога. Точно поради това си силно антиоксидантно действие, той неутрализира свободните радикали, натрупани в човешкото тяло, намалява оксидативния стрес. Сега, за тези, които не са наясно какво значи оксидативен стрес, това е стреса, който нашата клетка изпитва поради редица причини, свързани с неправилен начин на живот. Натрупване на токсини в тялото, натрупване на свободни радикали в тялото, които затрудняват достъпа на кислород до клетката. Една клетка, колкото в човешкото тяло, независимо коя е тя,
Всяка клетка в човешкото тяло, която остане без достъп до кислород, тя започва да боледува. Последствие тя страда и могат да се получат редица усложнения. Точно този процес на недостиг на кислорода ние наричаме оксидативен стрес. Ресвератрола прави точно това. Той се бори с оксидативния стрес. Това го правят и гъбите реши. Има доста такива вещества и продукти, които са включени в нашия каталог, но сега в момента не са основна тема на разговор. Освен това, ресвератрол подкрепя сърдечно-съдовата система. И то как? Подобрява ендотела, или това е вътрешната стена на кръвоносните съдове. Напоследък все повече се потвърждават изследванията, че той има потенциална защита срещу атеросклероза, а това е точно проблем на нашето съвремие, проблема с кръвоносните съдове, с натрупването на холестерол в кръвоносните съдове, с натрупването на тромби в кръвоносните съдове. Ето затова и ние използваме и ресвератрол е включен в нашата добавка, защото той намалява слепването на тромбоцитите. Тоест той намалява, какво значи да се образува един тромб, на място, където имаме нарушение на ендотела, на стената на кръвоносния съд, започва да се натрупват по един тромбоцити, те се натрупват, залепват, образува се тромб, който в един момент може да се отлепи, да тръгне по кръвообращението и оттам насетне всички се досещате какви са потенциалните рискове. Освен това, ресвератрола има и леко понижаващо кръвното налягане действие. Ресвератрола е едно от малкото вещества, които успява да премине мозъчната бариера. Ето защо той подкрепя мозъчната дейност, защото той действа и на клетките на мозъка, на невроните, т.е. той намалява оксидативния стрес там, на място, в самия мозък. И това е много хубаво, че той успява да премине мозъчната бариера, защото много вещества не могат. Мозъка се пази сам. Ресвератрола подсилва имунната система. И той е имуномодулатор, т.е. той успява да модулира имунната система така, че тя да може да отговаря на изискванията на околната среда, намалява хроничното и нискостепенно възпаление, изключително подходящ при метаболитен синдром, т.е. при хора, които имат склонност към затлъстяване. Ресвератрола влияе на метаболитната система, тъй като той има склонността да подобри клетъчната чувствителност към инсулина. Умерено понижава кръвната захар и точно поради това се проучва, защото той има много потенциални ползи при хора, които са в преддиабетно състояние и в състояние на инсулинова резистентност. Точно защото той успява да засили чувствителността на клетките към инсулина, което е в основата пък на инсулиновата резистентност, при която точно това се случва. В смисъл, клетката не успява да взаимодейства с инсулина. Тепърва се проучва влиянието на ресвератрола върху раковите клетки. За съжаление, както при гъбите реши, все още нямаме абсолютно категорично потвърдени данни, но в лабораторни условия той може да забави и модулира растежа на някои туморни клетки. Но, както казах, изследванията тепърва предстоят и всички се вглеждаме и в тази му характеристика и в тази му възможност, защото знаем какво представляват раковите клетки и какво представлява борбата с тях.
И пак казвам, както и при гъбите рейши, аз вярвам, че медицината ще се развие до там, че да намери варианти за употреба и за добри резултати при употребата на тези вещества. И тук е момента да спомена и противопоказанията, колкото и минимални да са те, но трябва да се знаят. Тук отново идва процеса на бременност и кърмене. Точно поради липсата на достатъчно изследвания, ние не препоръчваме консумацията на хитозан с ресвератрол от бременни и кърмещи жени. Така, понеже споменах по-рано, че той има способността леко да разрежда кръвта и да намалява образуването на тромби. Точно за това хора, които са на по-силни противосъсирващи медикаменти, би следвало да консумират хитозан с ресвератрол само след консултация с лекар. Точно поради тая причина сме длъжни да кажем, че ако ви предстои хирургична интервенция, е хубаво да спрете приема на хитозан с ресвератрол 2 седмици горе-долу преди самата операция. Пак казвам, тия изследвания са провеждани при много високи дози, които нашите не са такива. Хора с ниско кръвно налягане, бих казал с много ниско кръвно налягане, не би следвало да го консумират също, тъй като наистина той леко понижава кръвното налягане, пак казвам леко. И другото нещо, което хора с алергия към грозде не би следвало да го консумират поради това, че той основният източник на ресвератрола, това е гроздето и ципата най-вече на червеното грозде. Така, как се консумира, също е много важно да се каже, но първо нека да спомена изводите. Защо ние препоръчваме употребата на нашия продукт, който съдържа хитозан и ресвератрол. Те работят в синергия. Както казахме преди малко, хитозана действа механично в червата. Той успява да улови мазнините, молекулите на мазнините и да ги изведе от тялото, без те да са се усвоили. Ресвератрола действа системно на клетъчно ниво. В една кутия от нашия продукт има 30 сашета, като всяко от тях съдържа оптимална профилактична доза, подходящ при хора, които първо искат леко намаление в телесното тегло, търсят профилактика срещу високите нива на лошия холестерол, при хора с заседнал начин на живот, хора склонни да задържат вода. И в крайна сметка това е един продукт, който е абсолютно подходящ за допълнение за вашия хранителен режим. Сега, препоръчителната доза за консумация е по 1 саше на ден. Но в крайна сметка това зависи от смисъл, дозата и употребата му зависи от това с какъв проблем вие ще се борите. Ние препоръчваме консумация от 1 до максимум 2 сашета на ден, което е една оптимална доза и в никакъв случай не е максималната. Казвайки, че хитозана има влияние върху телесното тегло, държа да отбележа. Само с хитозан, мили хора, няма да отслабнете. Отслабването и намаляването на телесното тегло е един комплексен процес, който едно прахче няма да ви реши проблема, защото нашите продукти не са панацея. Не случайно ние много се радвахме, когато влязаха тия продукти в България, защото и кафетата, и хитозана са част от един добре разработен и доказан вече наш хранителен режим и детокс режим, би го нарекал,
с който при интерес винаги може да попитате вашите лидери и да се запознаете с него. Тук на предпоследния слайд съм си позволил да използвам някои мои, така да ги наречем, лични резултати. Те не са лични, защото аз имам и лични, но не съм се снимал. На тези снимки, които виждате в ляво и в дясно, е една моя приятелка, която след консумация на хитозан с ресвератрол вече е част от Global Vision Team и от компания MNet. Но на лявата снимка виждате състоянието на глезена й, това е всяко лято, понеже ние се познаваме от години, състоянието на глезена й преди употребата на хитозан с ресвератрол. Снимките са направени по обед, лично от мен. В деня на приема на първото саше, при което снимките са правени по обяд, хитозана се пие. Първия хитозан е изпит вечерта. Аз затова преди малко споменах, че с кафетата започваме с сутрешната доза, с хитозана ще завършим с вечерната. Хитозана е препоръчително, когато се пие по едно саше на ден, да се пие вечер, след последното хранене, макар че може да се пие и преди последното хранене. На снимката в дясно, моята приятелка я помолих, след като каза, че така и така, тя ми звънна и точните й приказки бяха: благодаря ти, Люси, за първи път аз лятото имам глезени. Значи, вие не знам доколко се вижда на слайда, но я помолих да си снима тогава глезена. Вие виждате разликата. Защото тя просто лятото задържа вода. Тази снимка е направена след 8 дни. Редовно употребяване на хитозан по едно саше на ден. Може да си ги разгледате, да си направите сами изводите. И като заключение, в началото започнах с това да ви приветствам добре дошли в Global Vision Team. Накрая бих искал да ви поздравя с това, че вие сте част от Global Vision Team, след като гледате тази презентация. И съм длъжен да го кажа, че ние вярваме. Global Vision Team. Вярваме, че информираният избор е ключ към по-доброто здраве и качество на живота. Затова нашата мисия не спира само с представянето на продукти и информация. Ние сме екип, който стои на среща за допълнителни въпроси, за индивидуални насоки, за подкрепа, споделен опит във всяка стъпка. Независимо дали те първа започвате или вие сте част от осъзнатия избор, искам да знаете, че вие не сте сами. Ние, хората от Global Vision Team, сме тук, за да ви помогнем с внимание, знание и отношение. За всякакви възникнали въпроси, за всякакъв интерес, който не съм успял да го захвана в презентацията, винаги може да се обърнете към вашите лидери и знайте, че винаги има кой да отговори на вашите въпроси и да ви даде правилните насоки. Благодаря ви за вниманието и ви пожелавам лека и спокойна вечер.